Здравейте, аз съм Дилян. Аз съм Антония. Вие сте с YouTube канала Парфюмни ентусиасти и днес ще си говорим за клонинги. Какво представляват клонингите или алтернативи на известни парфюми? Най-общо взето това са техни вариации от други брандове, които са вдъхновени от оригинала и представляват една по-достъпна алтернатива на известни нишови и премиум клас дизайнерски аромати. Последните 2-3 години тази тенденция се засили доста. Все повече марки излизат на пазара, които предлагат свои интерпретации на известни аромати. И от това печелим съответно ние. Тъй като има доста парфюми, които не са достъпни на нашия пазар по една или друга причина. И чрез техни аналози можем да разберем техните качества. Подготвили сме ви 8 аромата. С първия, отляво надясно, ще започне Антония, тъй като е най-популярен, може би. Първият клоник, който искам да ви представя, някак да минем без сервопура, това е ясно на всички, ще гледам да съм бърза, е на Al Haramain Amber Oud Gold Edition обаче, тъй като арабите си ги делят на някакви техни едишени и по-нататък има още един, той е друг. Някъде мисля, че от ценови клас 100-120 лева е доста добър заместител на ербапура. Има си го типичния шлейф, трайността, разбира се, с която е известна. Сега, винаги правя уточнение, че два парфюма, независимо, че единия се води клоник на единия, няма как да са еднакви, няма как да го очакваме и тук, разбира се. Но за парите си от 100-120 лева е един страхотен ежедневен парфюм, който може да замести ербапура, ако примерно искате да си го пазите за по-специални случаи и съответно да не го ползвате всеки ден. Този мога да изреда още един, който просто забравих да взема, Суперма си на Афнан, също добра алтернатива. Мисля, че около 20 лева някъде разликата между Al Haramain и Суперма си и Пърпъл. Мисля, че беше, нали така, Пърпъл. Сигурно. Аз не съм особено голям почитател на ербапура и затова съм си нанесал Удвуд на Том Форд. Един парфюм легенда, техния най-продаван Private Blend. Жалко, че от серията със Уд остана само той. Мисля, че аромата не се нуждае от представяне. Тук съм избрал това като негов аналог, тъй като най-много се доближава до оригинала. А това е? Това е марката Blend Oud от Al Emarat. Марката е италианска, не се бъркайте с името. Изключително висок клас. Също така и ценово седи малко по-нагоре от характерния ценови клас за клонингите. Мисля, че цената му около 300 лева за 75 мл. Има малки разлики в композициите на двата аромата, но носи абсолютно същото усещане. С тази разлика, че за мен лично е по-трайни шлейфов от оригинал в момента. Знаете, Удвуд претърпя сериозни реформулации във времето. И смятам, че този парфюм е може би най-добрата алтернатива на пазара в момента. Тук е момента да отбележим, че действително някои от клонингите са по-трайни от оригиналите. Дали защото оригиналите са с нова реформулировка или просто имат някакъв проблем по принцип с трайността, така че много хора ги избират именно заради това. Тоест, по-трайни алтернативи на по-скъпи аромати. Следващата двойка, която искам да ви представя, оригинал клоник, съответно е клонига на Pure Havan Insurrection 2. Едно аромачо, което наистина, ако успеете да намерите, тъй като доста рядко се среща българските сайтове, задължително трябва да си вземете. Някъде около 60-80 лева върви. Много добре направен парфюм, с много прилична трайност, около 4-6 часа. Сега много е трудно да докараш нещо толкова гениално като Pure Havan, но е невероятен заместител за парите си. А и предвид, че вече Pure Havan не е същия, тук пред нас имаме и старата формула. Ако успеете от някъде да го наварате на оферта, не се чудете, направо го взимайте. Само искам да кажа за Pure Havan, че може би е спрян. Все още присъства на сайта на Mugler, но изчезна
от всякъде и новите формули не са същите като старите. Второто ми предложение е един дивак, ако мога така да се изразя, може би най-популярният парфюм на Louis Vuitton. Това е Ombre Nomad. Роза от кожа комбо, невероятно шлейф и присъствен аромат. И когато видях това нещо, се появи една широка усмивка на невероятното ми лице, тъй като са го докарали доста близко. Естествено, качеството на съставките тук и тук не може да бъде, нали, съпоставено, но за цената си, тъй като Ombre Nomad е изключително скъп парфюм, някъде около, може би новите му цени са около 750 лева, мисля, в момента. Около 700-750 лева. Това нещо около 140, доста добре са се справили от есенца. Мисля, че е някаква дъщерна фирма на Афнан, не съм много убеден. Естествено, няма плътността и шлейфа на този парфюм, но съвсем спокойно изкарва ни 8-9 часа с така прилично присъствие. И действително, аз по-добър клонинг до момента не съм виждал, знам за още един, но тъй като не съм го тествал, няма как да споделя мнение. Ако харесвате Ombre Nomad, но по една или друга причина не може да си го набавите, тъй като не се продава никъде освен в официалните бутици, това е доста добра алтернатива. Есенца от Blend. Третата парфюмна двойка при мен, няма как да минем и без батеричката, но този път екстракт, което се случва доста по-рядко, да, за радост на Дилянчо. И екстракта си има своя клонинг и това пак е на същата марка Есенца. Както Дилян спомена, мислим, че е под шапката на Афнан. Това, което аз знам, че са били предвидени само за продажба в Нигерия. Нямам идея как се озовава тук, но слава Богу. Казвам ще слава питаме, Богу. Кофе е бобона? Ще го питаме, да, дали той ги е внесъл. Марката е много прилична. Пак 140-150 лева не е ефтин клоник, но наистина много си заслужава, тъй като аз много пъти съм обяснявала, че за съжаление много харесвам бакара, но след един час не го усещам. Също важи за екстракта, а тук са го пресъздали много добре. Тоест, ако някой се дрази на типичното болнично йодно усещане в бакара и харесва повече екстракта, La Perle, както се казва, правилно не произнасям, на есенция е неговия вариант. Наистина парфюм е много добре направен. Аз лично го усещам повече от екстракта. Нали? Смисъл, буквално изкарва едно 8-9 часа на моята кожа, както виждате и доста съм го ползвала за времето си. Ако успеете да го намерите, по българските сайтове все още се среща, не се колебайте. Много добра алтернатива на бакаричката. Да, аз също доста го харесвам. Бакаричка ли? Не, La Perle. Третата двойка, която съм подготвил за днес, е на един доста нашумял напоследък бранд, тъй като предлага доста високо качество на доста приемливи цени, даже брутално ниски за това, което предлагат. Става въпрос за Essential Perfume, Divine Vanille и съответно неговия първообраз, парфюм De Marly Herod. Мисля, че това няма нужда от представяне. Един от най-известните парфюми на бранда, а парфюмеристът е един и същ. Съставките тютюн, османтус и ванилия, които са характерни за Херод, ги има и тук. Също има доловими разлики, едвам доловими по-скоро. Ако мога да отметя, Divine Vanille по-дамски ориентиран леко за мене. Може би да. Също така в Херот аз лично усещам, както и в Pegasus, една леко метална нотка. Не знам, може би се дължи на османтуса. Тук това нещо го няма. Плътността на аромата и шлейфа са горе-долу идентични. С тази разлика, че Херот мисля, че е около 450 лева, докато Divine Vanille е около 150. Да, някъде толкова. Което е драстична разлика в цената. Ако харесвате Херод, съвсем спокойно може да си вземете и Divine Vanille. Близки са доста. И смея да твърда, и като представяне, и като композиция. Четвъртият парфюм, който искам да ви представя, първо искам да го направя с малко уточнение, преди да започне манията ми, за която повечето от вас знаят с бакара, то това беше табаковани. Тоест, аз купувах абсолютно всичко, което наподобява миризмата на табаковани. Ароматизатори за коли,
всякакви видове кремове, парфюми, каквото се сетите. И причината беше, че познавам аромата от самото му излизане 2006 година и той, за съжаление, в момента няма нищо общо с това, което тогава помня като аромат. Супер шлейфов, супер присъствен, невероятен. Последният бач, който имам, за съжаление, не отговаря на моите очаквания и съвсем случайно намерих Алхарамейн, този път табако едишън, както споменахме за техните едишъни. Еми, какво да ви кажа? Рядко го казвам, но в случая това нещо е страхотно. Наистина, този шлейф и тая трайност, която имаше табако вани преди време, и открих в този парфюмец само за 120. Мисля, че някъде толкова върви по сайтовете и съм супер доволна. Аз вече доста по-рядко посягам, тъй като имам бакаричката, нали, но мога да, нали, знам, че мога всеки един момент да си пресъздам това усещане преди 12-13 години, което ми носеше табакова ни, докато носех. Така че купате възможност и харесвате табакова ни, страхотен вариант, наистина. Много добре са се справили арабите тук. Абсолютно подкрепям мнението на Антония. Като цяло, цялата линия на Алхарамейн, те изкараха и клоник на Бакара, на Буда Шанел, мисля, заслужават внимание и адмирации за това, което правят, тъй като флаконите, както виждате, доста дебело стъкло, отпред плочката е метална, капачката също е тежка и метална, спрейер е окей. Вече кутията има... също е метална, да, доста симпатична кутията. Да, кутията е много хубава. Така че заслужават внимание и... Дойде време за един парфюм, чиято стойност се равнява на еднофамилна къща с 300 декара двор в село Метковец. Рожа Дов, Амбър Ут. Един от най-известните парфюми на Рожа. Супер пипнат, много добре направен, изключително качество на съставките. И това, което е по-интересно, има, смея да твърда, за цените си абсолютно същия аналог. Отново марката е Blend Oud. Парфюма се казва Eclipse. Цената му е на една четвърт, може би. Абе, не е цяла къща в селото. Да, ще си вземете само частта с външните постройки. Като композиция, като трайност и като шлейф седи редом до оригинала. Виждате тук, естествено, презентацията на Роджа, нали, няма как да бъде достигната, но за цената си това е нещо невероятно добро. Съвсем спокойно изкарва на кожа около 10-12 часа. Шлейфа също е доста присъствен. Розата, която има тук, лукуманата, се усеща доста добре. И аз лично, тъй като първо си купих Роджата, ако трябваше да избирам един от двата, със сигурност при следващата покупка ще избера втория. Толкова е добър. Или аз излезе заради капачката Роджата, защото много обича камъни. Не за нещо. Да. Ще си ги имплантирам в обувките след време. Да е малко блинг-блинг ситуацията. Какво можем да кажем още за клонингите? Стават все по-добри, на все по-добри цени. Аз лично бих ги разпределил в няколко категории, тъй като съответно има и марки, които според мен не се справят толкова добре. Най-долу таблицата бих сложил Армаф и Латафа, въпреки че доста потребители казват, че новите парфюми на Армаф са с доста по-високо качество. След това бих поставил на едно ниво Алхарамейн и Расаси. И вече има брандове, които не правят точно клонинги, интерпретации на известни парфюми, като тази марка, например. Те са доста висок клас и ценово, и въобще като качество, и като композиции. Така че колкото повече алтернативи има на пазара, толкова по-добре за нас. Общо взето, марките следват парфюмни тенденции. Няма какво да си кривим душата. В смисъл, нали, ако примерно Бакара, Ерба Пура и Авенто са популярни, то дадена марка прави интерпретация на друга. Не претендираща тя да е клонинг. Тоест,
вариациите на цените наистина буквално са от 20-30 лева, може би до 400-500 за аромати, които наистина си приличат. Тоест тук нататък всичко остава вече на нашия вкус и преценка кой е аромата за нас. Казало кучето и... Не сме включили Aventus, тъй като той е може би най-клониран. Там имате достатъчно алтернативи. Аз лично за мен ценово бих взел Afnan Supremacy Silver. Най-много ми допада. Вече по-горен клас. Бонд номер 9 HTTP. Също така Тициана Теренци Орион е така добра интерпретация. Бихме желали да знаем какъв е вашия опит с клонингите, купувате ли такива, кои харесвате, кои не харесвате, също така кои клонинги смятате, че са по-добри от оригинала или съответно са абсолютно на другата крайност. Споделете долу в коментарите, ще се радваме да знаем. И за финал едно съобщение от прес-центъра на МВР. Знам, че трудно бихте продължили житейския си път без да ни гледате, но другата седмица няма да издаваме видео. Ще ходим на сел. Да, отиваме на най-голямото нишово изложение в Милано. Там се надяваме да запишем интервюто с доста известни парфюмеристи. Също така ще представим и нови брандове. Супер интересни. Много от тях изобщо не сме ги чували. Вярвам, че ще останем приятно изненадани. Ще се постараем да пускаме лайфове в YouTube. Също така и в Instagram. Така че следете, ще има доста интересни неща следващата седмица. От мен и Антония. Всичко най-хубаво ви пожелаваме и прекрасни парфюмни моменти. Отиваме в Дисниленд. Да.